Телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Навлизаме в един ключов период. Ключов период, да не си мислите, че става дума за политики. Животът не е само политика. Ще говорим за футбол. България се оказа в особена позиция, тъй като никой не иска да си играе с нас. Ма никой наистина не иска да си играе с нас, дори не бяхме в състояние сами да си намерим партньор за приятелски матч. Та трябваше Европейската федерация да се намеси и да ни осигури да се срещнем с отбора на Парагвай. Екзотичен сблъсък, сигурно си спомняте, че ние сме пресичали шпаги с Парагвай. Завършихме епохално 0 на 0 през 98 година в Франция, където на вратата на Чилаверт на Парагвай пазеше легендарния вратар Чилаверт, който много обичаше да изпълнява дуспи, да се включва при изпълнение на ъглови удари и изправяше косите на парагвайските треньори, когато изчистваше топката вместо да боксира като нормален вратар с задна ножица. Но това са отминали времена. Днес европейския футбол е различен и той, както и самия Европейски съюз, се развива на повече от една скорост. На колко обаче скорости е футбола в Европа? Един единствен човек знае този отговор и това е Ивайло Цветков. Добре дошли! Добър ден на зрителите и на теб. Веднага да те поправя. Нали ви традиционно така правим? Това с задната ножица се казва Рене Игита и колумбийския вратар. Рене Игита, да, ама те са общо взето не са ли взаимно заменяем? Чилаверт не го е правил това. Също играеше рисково. Игита изпрочута с така наречения скорпиен кик. Да, т.е. с точно така. Пети. Скоки да. С пети. Но що се отнася до това за Рене Игита игра 94-та година на вратата на Колумбия. И 90-та и 94-та. Да, това го помня. Точно така. Разбира се, любимец на Пабло Ескобар и така нататък. Лични подаръци и всичко, както си е било реда, така да се каже, преди. И е имал късмет, че е приятел, защото забравих името на защитника, заради който... Андрес Ескобар се казва. Съвпадение на когато имената. Когато гръмнаха заради пропуск в защита. Андрес Ескобар се казва и съвпадение на имената, но както и да е. Понеже пита за скоростите, ами на колко скорости? Сега предвид да говорим за клубен футбол, защото според мен там винаги се очертават тенденциите. Предвид факта, че УЕФА иска да въведе трети турнир, който всички вече някакси наричат турнир за бедни, за най-бедните. Това мисля, че говори достатъчно за въобще за намеренията и за така тенденцията, острата тенденция към, бих я нарекал, груба стратификация на футбола. Значи, ако използваме индийската кастова система, е така за повече образност, скоро според мен ще се отделят едни брахмани, да кажем 16-те най-добри в Европа в отделен турнир. След това има кшатри, т.е. второ ниво, отбори тип Лацио, Селтик, Валенсия, Залцбург и така нататък. Турнир, който не е ясно как ще се нарича, вероятно първият брамински турнир ще се нарича тогава Шампионска лига или нещо подобно. Втори турнир, който очертах. Трето ниво, което е сегашния Лига Европа, това ще са вайшите, именно всякакви средно-централно-европейски отбори, чешки, например, и така нататък, руски от второ или трето нататък. И познай ние къде ще попаднем. При шудрите, т.е. при най-долната възможна каста. Защо бе шудри? Лудогорец се представя добре, ако не броим последния матч. Не, сега, те, разбира се, няма да го направят точно така, както аз за повече образност, както казах и даже леко шеговито го обяснявам. Естествено, че шампиона на страната, той сега и по сегашните
по начина, по който искат да въведат третия турнир, шампиона на страната ще си участва в шампионската лига, само че там според коефициента съответно отгоре, че почва пак от втория ли беше предварителен кръг, минимум от там. Говоря за останалите отбори, които някакси хем ще има тенденция към разширяване, т.е. повече отбори да участват, хем наистина ще има това етажиране, за което говорим. И това според мен много напомня и въобще модела на Европейския съюз, макар че той не е разпърчетосен чак на, да кажем, 4 скорости, ами са поне 2, за които се говори. Може би, ако се окаже, че има трета скорост, познай кой ще е първия кандидат за третата скорост в Европейския съюз. Икономически ли се оказа предопределянето на повече от една скорост? Или някакви други причини доведоха до това видимо и драматично от гледна точка на запалянковците разграничаване в качеството на тази игра? Значи те са много сложни, комплексни са причините. Не може да се, както в футбола, така и в Европейски съюз, така и конкретно у нас, не може да се обвинява единствено и само да се обвиняват управляващите тела. Разбира се, те носят своята вина, но става въпрос и за мотивация, за айде пак паралел с футбола, за това кой колко тренира, кой колко се развива, ето ти отново за пети път ще кажем, дадем пример за как масово българските футболисти не се интересуват от футбол, не се развиват нито тактически, нито как да кажа, дори технически бих казал, как методиката няма нищо общо с тази, или пак ако има, то е само формално има общо с тази в Западна Европа. И разбира се, веднага това го пренасяме върху политико-икономическия модел и се вижда, че съвсем логично, когато не полагаш достатъчно усилия и когато смяташ, че както според мен една от ключовите фрази, може би айде, за днес да наречем най-ключовата и която съм си мислил, че може би трябва да се изпише над Народното събрание, не онова белгийското за Съединението прави силата, а именно айде, може и така. Това е типичното българско мислене, то може да се проследи навсякъде от футбола до, развива се, икономическата активност и така нататък. Следователно искам да кажа, че съвсем логично всичко се подрежда и ние сме в групата на шудрите и ще останем там, ако нещо не се промени. Аз не виждам как би могло да се промени, защото спънките са не толкова властови, колкото манталитетни. Само, че вижте колко идентично, просто като извадени от матрица, разделението на скорости в Европейския съюз и в футбола. Практически тези страни, които са във втора, трета зона в Европейския съюз, са във втора или трета зона на футбола. Много, дори мисля, че не може и за изключения да говорим. Е, Хърватска според мен е вид изключение, ако ще правим пряк паралел. Значи Хърватска в никакъв случай не може да бъде второ или трето ниво в политиката на Евросъюз, защото те заявяват позиции, участват, те имат много силен разпознаваем глас. Не, аз в никакъв случай не ги подценявам, казвам просто, защото влязоха последни, така или иначе. Те влязоха последни, но бяха с най-висока степен на готовност икономически, като брутен вътрешен продукт, mm-hmm. като средни заплати. Просто при тях не беше нужно толкова дълъг адаптивен период. Те просто влязаха и станаха. Съгласен съм и ако така прословутия среден българин, който разбира се не съществува, но нали ние винаги някакси чертаем контурния му образ, ако отиде и види как са си подредили държавата Хърватия, просто ще му се разбие сърцето. Как е възможно да. На страни, които айде да кажем с подобен с общи неща в менталитета, ако щеш в нагласите към света, разбира се и с много разлики,
и с едни към 1000 км разлика по линейната ос запад-изток, т.е. колкото, нали, си го знаем, колкото по-на изток, толкова по-зле. И съответно, те 1000 км, разбира се, имат някакси символно значение, но все пак имаме нещо общо и наистина ти се изпитваш някаква хем смесица от някаква черна завист, че в България защо не е така, и разбира се тъга, защото просто не виждаш как ще стане. Също съм изпитал, да кажем, аз си го казах и на друго място, в град като Братислава. Ами ние никога няма да стигнем Братислава, не Виена, Братислава. И това е, за нищо оптимистично не мога да кажа. Добре, минават години и някак си правим механичните сравнения, къде е по-добре, в кои зони съседни дори страни се развиват много по-бързо от нас. Даваме ли си вече така усилието да си отговорим защо? Не какво се вижда, а защо се вижда това? Защо те, условно казано, успяват повече от нас? Ли? Това ли имаш предвид? Да, така е. Еми то тук и един час няма да стигне. Не, това е интересно. Защо? Но, разбира се, че е интересно. А според мен някъде пак го търса на някъде, някаква грешка в умствения софтуер, както се става дума и друг път. И затова за там онази част от софтуера, която е свързана с полагането на концентрирани всекидневни усилия за това да се нещо да се направи, да се стигне до някъде за спазване на правила и най-различни подобни неща, за система, за контрол, това прословутите checks and balances, които да възпират властта и съответно да възпират и нарушителите на правилата от най-така по цялата скала отгоре до долу. Не знам какво по-конкретно може да се каже от това. Според мен, нали, ровим за така рудиментарните причини, защо ги има тези разлики. И за мен някъде там трябва да си зададем, ние така, както се казва, да се погледнем дълго и замислено в огледалото и да разберем, че проблема интринзик, вътрешен за нас като нация, за нас, разбира се, повечето от нас като индивиди и прочее, и прочее. Иначе, виждаш на макроекономическо ниво, разбира се, че има с какво да се похвалим. Сега покрай прехода вече скачали, като нация се съгласихме, че днес се живее по-добре, отколкото се живяло в края на социализма. Всякакви такива неща, но те, аз не знам колко топлят тези констатации, при положение, че винаги зависи с кого се сравняваш. Да, сравнение с субсахарска Африка, тук се живее страховито. Ние сме не се е подписвам под такъв извод. Ми, от сравнение с пример, Чад, примерно. Ми, Чад... Или Централна Африканската република, тук в смисъл с малка част там монархическата върхушка, така да се каже. Естествено, че България в този смисъл е във втория свят. Африканското първенство за купата на африканските нации от Буркина Фасо? Помня много добре. Да. Какъв стадион, върху който ние такъв стадион тук сигурно след 80 години няма да имаме. Ние не такъв, обиждаме ние според мен Африка... никакъв няма да имаме след 80 години. Имам предвид никакъв нов. По всяка вероятност. Да не говорим за египетските стадиони, последното първенство, когато се издъниха, не можаха да пробият дори до... Те Египет, нали? Строиха, защото вече три пъти са били домакини на въпросната купа на африканските нации. Да, седем пъти носители на купата, нали, няма значение. Въпросът е, че Африка, ние не обръщаме внимание, ние ги презираме, без да го произнасяме с тази дума. Аз нямам никакви подобни усещания. Не, говоря дадох като пример. Национ... Добре, с Бангладеш, айде, да не е Африка. Бангладеш сигурно се живее по-зле от България. Той затова имах предвид с кого се сравняваме. Но ако се сравняваме не с Австрия, както казаха, с Словакия, отговорът е извинявай. И за Бангладеш не мога да бъда сигурен, защото... И там ли са ни надмина? Еми в крикета със сигурност. Да.
Да, освен това, ако се върнем към Салман Ружди и неговите среднощни mm-hmm. деца, ще видиш, че в Бангладеш кипи живот. Кипи, още от времето на шейх Муджибур Рахман, помниш ли го? Лига Авами. Лично не е, така да се каже, но знам историята, да. Да. И за революцията от 71-та. Те не знам, точно така. Зрителите дали знаят, че няма това значение, преди се нарича... Няма значение, въпросът е да си говорим. И наричаше се Източен Пакистан. Точно така. Сметка, и се обособи като отделна държава и дълго време 71-та никой не, да, не е слагал в никакви сметки на темпове на развитие. Е, за това се отнася сюжета в Среднощни деца. Да, да. Да, затова така на посоки дадох пример, но мисля, че наистина, че проблема е в това, което нарекох умствения софтуер. Нещо има... Добре, защо всички си имат по парченце, а ние сринахме се, волейбол имахме, сега нямаме, баскетбол някога имахме, нямаме. Футбола ни е зле, борбата, бокса, просто застой. Да ни изпреварат такива зони. Косово ни хваща и ни бие. Насред София. Да, пак, да, пак, разбира се, ние сме ги дискутирали с тебе. Те причини. Аз много силно се надявам, че както сега временното ръководство начало с господин Касабов, надявам се той да остане, с цялото ми уважение към господин Лечков, който се бори, пък сега се е сетил, че не си е бил отказал от права. И разбира се, до година новоизбрания президент на Футболния съюз, оттам някак си трябва да се започне, да се им въведе, имплементира или както искаш да наричаме прословутата стратегия за развитие на детско-юношеския футбол, която се надявам се силно да е открадната едно към едно от белгийската или исландската, например. А не да е съчинена някъде по кабинетите. Сигурно е откраднато. Силно се надявам да е така. Виж сега, може да и да нямаме научно-техническо разузнаване, но във футбола шпионажа си работи. Така че то, най-вероятно. То не е едно и две, то не е една купчина папка с листа, където всичко е описано. Някой е трябвало да отиде там и да открадне, така да се каже, в кавички, на място, т.е. да разбере какво са направили тия хора. Това е по-трудно. Специализации. Да се разбере. И така нататък, но аз не знам какво ново, нищо ново не мога да кажа. Ако това не се случи, разбира се, че не Косово, Люксембург ще ни мачкат страшно Люксембург в близките години. Люксембург никога до сега не ни е побеждавал, но ще стане. Не бързай. Да. Новини и продължаваме.